Mariana подказва. Айде, духай. Тя е не, то ще изпадна долу. Ама изпадна това отгоре. То не е на лошо. Не надава обаче така. Не може да успее. Момента. Накрая аз съм рождение. Ако е така, съм застанала да имал да последна някакъв. Какво човек ще стане с ви? Извинете, благодаря. Често не е лошо. Или човек Вече се подготвила. да, не не скажи. Айде да видим, бе. Чакайте, носи някакво. Отдек старе вързат. Отдек старе вързат. Не ще ли разпали нещата? Дико, помощ искаш. Не мога да видиш така погледни. Какво ти го, нали? Пребагай, ай, ти плотник. Добре, Идеално. Ми това е много разговор. Ей,